Това е средата за работа в Clipchamp. Отляво са ви менютата, за които вече се запознахте, но можете да видите Your Media, Record and Create. Тук можете вие, ако имате вградена камера на компютъра си, да се записвате. Виждате различните варианти. Съответно, можете да намирате заготовки, библиотека с различно съдържание на фигури, на различни стикери, изобщо каквото не можете да се досетите. В търсачката можете да намирате каквото ви е необходимо. Имате готови темплейти, които са съответно за YouTube, Instagram, съответно слайдшоу с различни категории. Дори за TikTok го виждате, каквото ви харесва. Другото меню ви е текст, който малко по-късно ще ви покажа. Транзишъни за връзка между различни части от видеото. И тук, евентуално, ако имате ваши си лога, ако работите, нали, имате някакъв бранд, но това е само с платената версия. В началото връщам се в менюто Your Media. Виждате, че до логото на Clipchamp пише Untitled Video, т.е. не е записано. Поради тази причина аз ще му дам име Water Day, тъй като такова видео искам да правя. Вече името е с това. Нали, името е Water Day. Сега, как да вмъкна медия, защото в момента нали, това меню е празно. Как да вмъкна медия? В момента менюто виждате, че няма медия, празно е. Трябва да натисна Import Media и през отваря ми се Open диалоговият прозорец и отивам в папката, където се съдържат моите неща. Можете да го направите чрез хващане на файла, издърпване и отпускане в съответната лента, но можете и чрез селекция на съответните клипове, които искате да използвате. С контрол ги задържам и натискам Open. Виждате, че те се зареждат. Тази линия долу, виждате, в момента ме подканя, след като импортнах медията си, които могат да ви бъдат видеа, звук, снимки, PNG формати, картини, каквото се сещате. То ме подканя в момента да сложа част от медията си тук и именно с това ще започна. Ще поставя първия клип, който избирам и с него върви аудио. Не знам дали се чува. Не, всъщност, да, не се чува аудиото, но за да не се чува, тъй като аз ще си вмъквам мои си звуци, ще натисна ето този бутон за скриване на звук. Тук вече ме подканя да вмъкна в тази лента пък аудиото, което може да бъде музика, може да бъде запис на говор, както е в случая. Вмъквам го и можете да го чуете. Така, виждате, че в началото, когато започва и се подготвя човекът да говори, се чуват едни излишни приказки, цъкания някакви. Ето това нещо, и шума, нали, който го има, ние трябва да го изрежем. Това нещо става, като съм селектирала в случая лентата с звука, нали, MP3 файла, и избирам Split. Виждате, че може бързо да се прави и с бутон S, ножицата за изрязване. Режа го. Това нещо мога да го изтрия чрез Delete бутона от клавиатурата си. Съответно ще го издърпам. Може и така да го оставя в началото, за да не тръгва веднага с записа. Ето.
Ето, това нещо ще бъде реално името на... мога и дори него да го махна. Виждате как могат просто да го свия и да стигна до текста, който, до звука, думите, които искам да се чуват. Така, ето тук мога, например, да изтегля видеото и да взема ново. То обаче е по-голямо. Поради тази причина ще го сложа на горна лента и ето до тук ще го изрежа. Махам. Смъквам го на долната линия, за да са залепени едно до друго и да нямате празно пространство, трябва да се постави така. Така, виждате, чувате, че има шум от клипа. Поради тази причина аз ще го махна, т.е. пак ще сложа изключване на звука, за да се чува ясно говорителя. Така, сега, тук ден на водата, когато казва той ден на водата, нека да се покаже надпис. Как се случва това нещо? Това става чрез текст менюто. Имаме plain текст секция, която вие вмъквате текст, който можете вие да го форматирате изцяло. Но имате и заготовки, текст стайлове, които са готови. Ако натисна CO, ще видите колко много варианти са, т.е. можете да ги разгледате подробно. Връщам се. Можете да видите за заглавия. Ако сметнете, че някое е подходящо, можете да го използвате на готово. Тук виждате с 2 линии. Просто разгледайте да видите колко много възможности имате. Аз ще се спра на този вариант с издърпване. Ще го поставя на линия, която ще вземе над лентата с видеята. Create. Избирайки го, виждате в момента е с заготовки. Шрифта е Lucky Guy, но въвеждайки го на български, сами виждате, че този шрифт Luckiest Guy не поддържа български. Видяхте, че се промени. Заради това ще го маркирам целият текст и ще потърся някакъв друг вариант, който да върви. Ето този Della Gothic One, дали е подходящ. Мога да намаля малко размера, в момента е 60, мога да го направя на 40, макар че ако ще е заглавен, нека да си остане на 64 дори. Цветовете могат да бъдат различни. В момента основният цвят е бял. Аз мога да избера да бъде син, а пък отзад като shadow, което е да бъде тъмно синьо. Или ако искате, може да бъдат и по-големи контрастите. Тоест, вие тук можете да си поиграете и да изберете подходящи цветове. В Advanced секцията можете да направите да имате в момента разстоянието между редовете е единица. Вие можете да го увеличите. Виждате как се получава разстоянието и съответно да имате и разстояние между самите букви. Ето така, за да бъде по-четлив текста ви. Виждате промените, които направих от готов стил, как аз го промених. Ето Световният ден на водата, реално ето тук трябва да се появи. Тоест трябва да съответстват думите, които говори четеца, с това, което се показва. Ето, например, тук ще започне нова информация, така че е хубаво тази година да го поставя с
Дали да се смени клипа. Така, опазване на ледниците. Сега, не е хубаво да се сменят много шрифтове в едно видео. Ако решим, може да се запазим с креатора, той да ни е за заглавията, а след това да си от plain текста да си направим наш си дизайн за текст. Така че мога да взема това нещо и с копиране, т.е. направо с дублиране, мога да го доведа тук, където казва вече името за... Така, ето тук, реално, ще го променим и ще пише опазване на ледниците. Виждате, че е по-голямо името. Мога да го разширя и след това да си го центрирам текста. Или ако сметна, че е много голямо, мога да го променя на... Дори ръчно мога да го въведа 48. И по същият начин и тук да го направя ръчно 48. И така ще ми изглеждат абсолютно по еднакъв начин двата текста. Така, ето виждате, тук има някакви излишни неща, които в случая маркирам, изрязвам и тази част я изтривам с бутона Delete. Сега да ви покажа как можете да вмъкнете. Ето тук, например, се появяват ледниците. Няма да вмъквам повече аудио. Как мога изцяло аз да си изграда свой си текст? С влачене го поставям тук в текста. Виждате по подразбиране, когато го штракна върху него, ми се активира текста. Фонт, шрифта, виждате какъв е, отдебелено е, 36, центрирано е, цветът е бял, Advanced функцията, разстоянието между редовете е 1,2, разстоянието между буквите е 0. Тук какво мога да направя? Първо, мога да въведа някакъв текст, например, защо ледниците са толкова важни. Вие го чухте дори в отчетеца. Така, внимаваме кое селектираме. Ето, центрирам го. Сега, в един момент виждате, че тук има много бяло и може този текст да не се вижда. Имаме възможности. Можем, в случая DM Sans като шрифт е доста приличен и изглежда добре, така че можем да го оставим. Но цветът нека да остане бял, но Advanced в него ще дойда и ще задам, мога да задам, ако реша Outline, който цвят в случая може да бъде синьо, мога да го направя и червено, виждате веднага разликата. Мога да махна, да нямам Outline, а да сложа просто Shadow и виждате как съвсем лека сянка се появява, като мога, разбира се, да го покажа къде да се намира. Тоест, вие можете да го прецените по какъв начин да стои по-добре. Съответно, можете и разстоянието да се виждате. Просто блур, това е потъмняване отзад. Сега, какво друго искам да ви покажа? В този кадър, в началото, нека да изглежда така, но видеото ще го разделя на две, за да мога на останалата част от видеото да дам
едно промяна в цвета, за да видите как работи. Дори ето така ще го разделя на още един път. И тук след това вече е другото. Сега, тук няма да пипам нищо. Тук ще променя. Селектирам съответният част от видеото или от кадрите. И Adjust Color ще си поиграя. Не знам дали го забелязвате. Така всъщност ще го забележите. Blend Mode е нормал. Тук в случая тях няма да ги пипаме. Reset да възстановя. Т.е. в температурите мисля, че най-добре го забелязахте и в контраста. А в последното ще използвам ефекти, които по подразбиране са зададени. Можете всеки един да преминете и да видите как се променя ефекта. Филтрите също можете на ретро, то е платената версия, обаче Orange. Но виждате вече, че аз, когато съм задала тук ефекта, трябва да го махна, за да видите при филтрите как се променят нещата. Разбира се, търсите варианти, които нямат ето това означение, защото те са само за платените. Но имате достатъчно възможности. Сега някои изобщо не са добри, но пък има такива, които са много сполучливи. Fade, това е как да се показва, когато се прехвърляме от единия в другия кадър. Видяхте затъмняване и се появява след това. Ако решите, можете да го нямате. Да използвате Transition, който Transition се поставя между такива места, където имаме срязване в лентата с видеото. Например, ето този ще го взема и виждате как се появят едни плюсчета. Поставям го и ви показвам как се получава транзишъна или прехода от един кадър в друг. Виждате съвсем леко, без да е натрапчиво. Избирайте наистина такива, които да не са много натрапчиви. Така. И готови сме, харесали сме си какво сме направили. Стигаме до момента, който трябва да експортнем видеото. За да го експортнем, трябва да дойдем тук на този бутон експорт. Натискаме и имаме няколко възможности. За 480 пиксела експорт за малък файл, който е на 720, но най-често използвани и препоръчителния с високата и добрата резолюция. Това ви е Full HD на 1080 пиксела. 4K в случая не мога да го направя, тъй като е платената версия, имате възможност и когато видеото е по-малко от 15 секунди, да се експортва и като GIF. Нашето обаче е по-голямо. Така изглежда програмата, когато започва да се експортва вашето видео. Може да отнеме повече време. Аз умишлено използвам по-малката резолюция на 750p. Виждате тук се визуализира с тракера как се експортва вашето видео.
Така, и тук сега автоматично той ми извежда последно, къде съм записвала някакви файлове, ме отвежда. Аз обаче ще си отида в моята си папка с видеото. Виждате Lauderdale Method, Clipchamp. Да, това винаги си върви. Вие можете да го изтриете или просто го натиснете Запиши. Тук можете да се върнете и да продължите, ако искате някакви промени да правите, но след това ще трябва да експортнете наново.